внесоха в окръжния съд Стара Загора обвинителният акт срещу четиримата биячи от Раднево. Как се поддържа чист и технически изправен градския транспорт в града на Липите? Ротари клуб Стара Загора Берое с дарение за дома за медико-социални грижи за деца. Госпожи и господа, добър вечер! 22 ноември гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. Окръжна прокуратура Стара Загора внесе обвинителен акт спрямо четирима мъже за опит за убийство след спор за предимство на пътя в Раднево. Предстои окръжния съд да определи дата за първото заседание по делото. Четиримата мъже, обвинени в престъплението, са в ареста. Следват подробности. Внесен е в окръжния съд Стара Загора обвинителния акт спрямо четиримата мъже от Раднево, задържани за опит за убийство след спор за предимство на пътя в миньорския град. За това съобщиха от прокуратурата днес. Инцидентът стана на 2 май по улица Димитър Благоев в дясната лента. Се е движил лек автомобил Volkswagen Passat, управляван от пострадалия Георги. В другата лента се е движил лек автомобил марка Audi, управляван от обвиняемия Стефан Иванов. Той е пътувал с още едно лице, движейки се по този начин. Поради паркираните в неговата лента за движение автомобили, Стефан отнел предимство на първия автомобил и двете коли не успели да се разминат. Те спрели една срещу друга, започнал конфликт. По-късно били повикани другите трима обвиняеми пред фитнес зала в града. Обвиняемите се приближили към Георги и двама негови приятели и започнали да им нанасят удари с различни предмети. Уврежданията на трите момчета са описани в медицинската експертиза по делото. Четиримата обвиняеми са взета постоянна мярка за неотклонение, задържане под стража и се намират в затвора в Стара Загора. Предстои окръжния съд да насрочи заседание по делото. Над 70 са автобусите и тролейбусите, които се обслужват в депото на тролейбусни и автобусни превози в Стара Загора. Там, освен техническа поддръжка и ремонт на обществения транспорт, се извършва и почистването му. Наш екип провери днес какво се прави, за да бъде градският транспорт чист и надежден на пътя. Над 70 автобуса и тролейбуса идват и тръгват от депото на общинската фирма Тролейбусни и автобусни превози ЕООД. Там, освен техническата поддръжка и ремонт на обществения транспорт, се извършва и почистването му. Наш екип провери днес какво се прави, за да бъде градският транспорт чист и надежден на пътя. Освен тази, за да стане автобусът съвсем чист, има и други дейности. Първо се минава през валяците, за да може да измием хубаво. Остава една ивица отдолу, защото е много повдигнато. Възможно автобусът се дига чак догоре. И с тая четка ние измиваме хубаво тасовите и автобусът вече е готов за изправно за измит. Повече за организацията за почистване на обществения транспорт обяснява заместник управителя на Общинското дружество Марин Маринов. За чистота на мене зависи от времето, валежи или участъци, през които автобусите пътуват през деня, където има течове на вода и така нататък. Самото миене през деня са мият автобусите, които са оставени за обслужване и които подлежат, нали, видимо са мръсни, и тези, за които престояват поради това, че почиват по наряд. Основното миене започва след 16 часа, когато започнат да се връщат автобусите от наряд поетапно до 11-11.30, докато се прибере последния автобус, по преценка на дежурния механик, дали подлежи на миене автобуса или не, не се мият всяка вечер абсолютно всички превозни средства. Макар че Стара Загора разполага с модерен и нов градски транспорт, за да се движи безпроблемно, се седи стриктно за техническото му състояние, убеждаваме се на място. По принцип автобуси и тролейбуси, които подлежат на обслужване на определени километри, ние ги вкарваме за това техническо обслужване. Ако има такива частични ремонти, също по заявка, която се пуска от механика, автобуса се оставя за това обслужване. Общо взето няма кой знае какви големи проблеми по ремонта и обслужването на автобусите. Спазваме си необходимите предписания от завода производител за километрите, на които трябва да се прави определен вид обслужване, смяна на масла, филтри и така нататък.
Виждаме и друга работна атмосфера, освен почистването – техническа. Безброй инструменти и автобус в ремонт. Питаме какъв е проблемът. В този случай има смяна на един двупътен вентил, през който минава антифриза. Той е гаранционен, ще бъде сменен. Имаме получена част. Това е за този автобус в момента. В четвъртък общинските съветници ще обсъждат предложение за въвеждане на нови критерии за намаления при пътуване. По думите на ресорния заместник кмет Йордан Николов, идеята е да се стимулират гражданите да ползват повече обновения градски транспорт, както и въведените месечни абонаментни карти. Това е част от социалната политика на община Стара Загора, тъй като се въвеждат преференциални комбинирани карти, които позволяват комбинирането на две линии и различни видове транспорт. Предложение за почасово отглеждане на децата в предучилищна възраст ще обсъждат общинските съветници в четвъртък. Услугата се предоставя във връзка с новия закон за предучилищното и училищното образование. Какво предлага общинската администрация, обясни в предаването сутрин с нас резорният заместник кмет Иванка Сотирова. Предлагаме тази услуга в съботния ден за 4 часа. Естествено, че трябва да се заплаща, защото това означава консумативи на детското заведение, персонал, който да работи в неработни дни. 10 лева услугата в рамките на 4 часа. И за 4 часа? Да. 10 лева на дете. Почасово по две деца биха могли допълнително да бъдат включвани в групите. Тези, които са 3-4 годишни, почасовата цена е 1,80, а на 5-6... Не, за ден, за двата часа. А за 5-6 годишни, те поне са по друг стандарт, 1,60, което е също една добра възможност. Не знаю в Стара Загора колко желаещи родители биха се намерили, но мисля, че за съботните... Трябва ли да има някакъв минимум групата? Минимум е 12 деца. Всичко това сме обсъдили с директорите. Направили сме едно тестване на родителите, какви са техните предпочитания. Защото в събота много от родителите в днешните условия са ангажирани. Това би било добра предпоставка. Нещо друго, което е много важно и което запазваме като съществуваща форма, това е те наречените седмични градини в новия закон, в закона за предучилищно училищно, нямат място. Те вече не съществуват в този тъй наречения правен мир. Затова предлагаме за тези деца, имаме такава градина на Старозагорските бани, понякога в Хрещени се налага поради време на заетост на родителите, децата да бъдат отглеждани и през нощта. Сумата, която все пак трябва да заплащат родителите в рамките на 15 лева. Таксите остават същите, каквито са до сега за детските заведения. Ротари клуб Стара Загора Берое направи дарение на дома за медико-социални грижи за деца в Стара Загора. Дарението е на стойност около 3700 лева и е част от проекта на клуба «Радост в детските очи». Ротари клуб планира да реализира общо 5 такива проекта. Ротари клуб Стара Загора Берое направи дарение на дома за медико-социални грижи за деца в Стара Загора. Дарението е част от проекта на клуба «Радост в детските очи». Пред вас е дарението, което ще помогне на дома да оптимизира грижите за децата, които се намират тук. То е в настойност около 3700 лева и се надявам да бъде част от нашата подкрепа към дома в фокуса на нашата служба детско и майчино здравеопазване. Директорът на дома доктор Георги Озунов благодари на дарителите. Това не е нещо, което се случва от вчера, то не е от завчера. Това са дълги години, с които аз самия работя с Ротари клуб. Винаги взаимодействието ни е било на изключително добро, бих даже казал професионално ниво, защото те са откликвали съвсем ясно и конкретно на нашите нужди, както и в този път. Когато коментираха нещата, какво ще ни бъде на нас необходимо, какви са възможностите, нали, и така нататък. Още дълги години да се изненадваме приятно, пожела директорът. На събитието присъстваха членове на Ротари клуб Стара Загора Берое, както и дистрикт гуверньора за 2016-2017 Димитър Димитров. Той пожела успех на клуба в служба на човечеството.
Аз съм приятно изненадан от това, че Ротари клуб Стара Загора Берое, дори още в самото си начало, така преди да е получил чартерната си харта, вече има своя проект. Това наистина ще даде един тласък, един добър старт на клуба и той наистина, аз съм убеден по-точно, че ще бъде един от успешните клубове и ще изпълнява съвсем така напълно мотото на настоящата ротарианска година, което е именно Ротари – служба на човечеството. И наистина един от фокусите на работа на нашата организация е майчиното и детско здравеопазване, така че това напълно се вписва в този фокус. Координатор и главен виновник за реализирането на проекта е доктор Петя Колева, вице-президент на Ротари клуб Стара Загора Берое. Идеята беше перфектна, реализацията почти достойна. За съжаление обаче нямахме реалната възможност всичко, което ни е предоставено като дарение, да бъде предоставено и на дома. И затова се надяваме, че за в бъдещ период този проект ще бъде с надграждащ елемент. И най-вероятно идеята ще бъде като едно сътрудничество между Ротари клуб Стара Загора Берое и дома. И се надяваме, че децата винаги и всякога ще останат на първо място в нашето съзнание и в мисълта ни, защото те ще бъдат бъдещето и двигателя на всичко в тази държава. Благодаря ви. Ротарианското движение отбелязва 111 години от своето създаване. Членовете му празнуват и 25 години от възстановяването на движението в България и 100 години фондация Ротари. Ротари води сериозна борба с детския паралич. Ротари е чрез своята фондация, изпълнение на програмата Полио Плюс, води сериозна борба и е точно толкова малко от постигане на пълна победа с полиомиелита. Затова обаче са необходими много сериозни усилия за окончателната победа и Ротари чрез своята фондация годишно отделя около 1 милиард долара в тази борба срещу полиомиелита. Надяваме се скоро да постигнем пълен успех и да пренасочим нашите усилия и в други направления. Старозагорският клуб ще работи по 6 основни направления. За сега са предвидени 5 проекта, а този е вторият. Първият е реализиран по национална програма за даровити деца. Тази година община Стара Загора организира конкурс за коледна украса. Най-запалените старозагорци могат да участват в конкурса да събудим коледния дух, като качват своите снимки в страничката на групата под същото име във Facebook. Създателите на най-красивата и въздействаща украса, която получи и най-голямо одобрение в социалната мрежа до 19 декември, ще получат награди. Желаещите могат да изпращат снимки и на имейл. Продължаваме с спортните новини. Юношите на Верея отстъпиха с 6-1 на връзниците си от ЦСКА София. Срещата бе от 13-ти кръг на елитната група. Единственото попадение за старозагорци отбеляза Борислав Захариев. Двубоят се изигра на стадион Трейс Арена в Стара Загора. Юношите на Верея до 19 години загубиха с 1-6 от връзниците си от ЦСКА София. Двубоят се изигра на изкуственото игрище на стадион Трейс Арена и бе от 13-ти кръг на елитната група. Гостите от София отбелязаха 3 гола във вратата на старозагорци до края на първото полувреме на срещата. По време на второто полувреме резултата стана 5-0 в полза на ЦСКА. Единственото попадение за старозагорци бе дело на Борислав Захариев от ДУСПА. След това обаче гостите реализираха още един гол и оформиха крайното 6-1. Следващият кръг Верея гостува на Лудогорец. Изтеглен бе жребият за четвъртфиналите от турнира за купата на БФС, в който клуб Берое има представители в трите възрасти на този етап от надпреварата. Юношите старша възраст ще се изправят срещу връзниците си от Ботев Пловдив. Лудогорец ще бъде съперник на юношите младша възраст, а Берое набор 2003 ще играе срещу Литекс Ловеч. Състезател на клуб по стрелба Августа спечели първо място на държавния турнир по спортна стрелба с пневматично оръжие. Надпреварата се проведе на стрелбище Гео Миле в София. Вацлав Стоянов стана шампион при момчетата с личен резултат от 340 точки. Вацлав Стоянов от клуб по стрелба Августа стана шампион при момчетата на държавния турнир Левски по стрелба с пневматично оръжие. Състезанието се проведе на стрелбище Гео Миле в София. Старозагорският клуб участва с 8 състезатели. Турнирът на Левски беше част от
проекта, който изпълняваме тази година по програма Младеж, децата и спортния клуб 2016 година, съвместно с Министерството на, на спорта, младежта и спорта. И показа, че имаше нужда и в правилна посока вървиме с изпълнението на проекта, тъй като децата повишават своите резултати. Първите плодове вече ги берем, нали? Вацлав Стоянов се класира на първо място при момчетата с най-добрия си личен резултат за момента – 340 точки. Има възможности още да расте неговият резултат. При юношите с пистолет участвахме с четирима юноши. Ивелин Харбов, който се класира 14-ти, Тодор Спиров се класира 15-ти и две нови момчета, които се класираха на 19-20 място. Но те също подобряват своите резултати. За тях това беше трето участие в състезание. Имат възможности за развитие и най-важното е, че имат желание. При девойките добре се представиха Ния Конарска и Полина Тенева, които се класираха съответно на 8 и 9 място. При юношите участие взеха Петко Иванов, Тодор Спиров, Станислав Петков и Ивелин Хърбов. Георги Кочеренко се състезава при мъжете и се класира на 6-та позиция. Турнирът бе част от проект по програма на Министерството на младежта и спорта, децата и спортният клуб 2016. Ами имаме още едно състезание по този проект на 6-7 декември в град Търговище, където по принцип е един силен турнир всяка година. И след това около 15 декември ще има турнир в Тракия Пловдив. Като предполагам, че с него ще приключим календарната година. През месец януари в Стара Загора ще се проведе и традиционният турнир Самарско знаме. Два медала спечелиха пловците на спортен клуб по плуване Траяна на турнира Златна Добруджа. Надпреварата се проведе в Добрич и бе за деца от 8 до 14 години. Вижте подробности. Старозагорският спортен клуб по плуване Траяна спечели два медала от провелия се в Добрич турнир по плуване Златна Добруджа. Надпреварата бе за деца във възрастовите групи от 8 до 14 години. При 10-годишните със сребърен медал се окичи Даниела Райчева на 50 метра гръб, а бронз извоюва Тодор Господинов отново на 50 метра гръб. Клуб Траяна бе представен от общо 7 състезатели. Това са Тодор Господинов, Димитър Ангелов и Теодор Петков при момчетата и Даниела Райчева, Десислава Камбурова, Яница Динева и Християна Георгиева при момичетата. Вие гледахте новините днес на телевизия Загора. От мен Женя Манахилова, красива вечер!